Как намираш обстановката в националния пропус на миналата година заради операцията, контузията? Ами аз съм щастлив, както винаги съм щастлив да съм тук. За сега всичко протича нормално, без особено напрежение, така че всичко е наред. Лично ти как си, защото разбрахме, че на индивидуално си подготвя известно време? Ами да, след купата, по време на полуфинала с Лука на купата, получих травма в кръста. Някакъв спазъм много сериозно се получи и трябваше малко повече време да се възстановя. Вече е по-добре нещата. От днес утре мисля, че ще мога да тренирам 100%. Очакванията ви от Световната лига. Виждаме, че не всички отбори залагат на най-доброто, с което разполагат за този форум. И винаги искаме най-доброто, пък дали се получи, зависи от моментно състояние, дали всички са здрави и така нататък. Надяваме се на най-хубавото. Какво е по-различно в съблекаването на националния отбор сега? Ами, миналата година аз нямах особено много време да присъствам. Бях 2-3 седмици с тях. Общо взето с всички се знаеме. Няма особено големи проблеми. Някои хора се върнаха, други не получиха шанс за изява, така че нормалните неща. Много ти коментираш темата за подмладяването миналата година, сега старите и познати имена отново са в отбора. Твоето мнение? Ами явно не са се получили нещата миналата година. Миналата година имахме само една световна лига, можеше да се експериментира, така да се каже. Сега вече идват по-сериозни форми, като европейското в Полша, в което трябва да се извади най-доброто. Така че няма къде да се променя повече.